Защо понякога хората не избират любовта, а това, което им е познато? Очевидно е вече за мен, което е най-важното, че съм влюбена. Не знам какво да правя с тази емоция. Имам проблем с доверието, трудно си позволявам да изпитвам някаква истинска емоция. И като цяло на мен този вариант ми беше по-логичен, защото така съм свикнала да правя и в живота. И някакси ми беше по-познато, може би, да избягам. Хората често правим това. Когато някой ни влияе прекалено силно емоционално, започваме да се отдръпваме. Защото така не поемаме риск. Може би ме беше страх от това, което изпитвам. И го потисках в себе си дълго време. И дори решението ми да беше рисково, вътрешно за мен беше по-сигурното, защото бягам от емоцията. Ироничното е, че някои хора се страхуват повече от истинска близост, отколкото от токсични отношения. Защото когато си позволиш да почувстваш нещо, има шанс да бъдеш наранен. И тогава човек не се бори за любовта, а със самия себе си. За първи път в живота ми така си приемам емоцията. Тук си показах, че пак бягам от нея и това го правя абсолютно подсъзнателно. Заради това явно действам по начина, по който действам. Хубаво е да си го осъзнаеш дори и да е по-късно. И дори Илияна да не е преодоляла напълно този страх, за първи път решава да подходи по различен начин. Да бъде честна със себе си и да приеме решението на Стоян, каквото и да е то. Защото понякога най-трудно е да спреш да бягаш от собствените си чувства. Дори и резултатът да бъде друг, аз пак ще бъда щастлива, защото аз изразих себе си и изразих емоциите си. И това е нещо, което не правя. Дали ще им се получи със Стоян, нямам представа. Честно казано, няма и значение. Но най-важно е, че тя имаше смелостта да се изправи срещу страховете си. А вие все пак мислите ли, че те имат бъдеще заедно?